Здравейте! Миленка, на теб как да ги пишем? Или Милена и Владо да пишем? Милена и Владо. Добре. Няколко думи. Благотворителност, ще видим. Още събираме. И как така си в България? Сега до сряда сме в България. В България сряда, после заминавате? Вече до сезона. Сезона? Да. Много се радвам, че сте тук. И какво ще пожелаете? Здрави всички. А пък ние на вас пожелаваме бронз, сребро имаме, сега трябва да имаме едно злато. Едно злато, трябва да имаме още злата, нали? Да. Три за късмет. Прави, да. Лек ден на вас.